Смесване на вода с разтопен метал е най-вероятната причина за тежката авария, която стана в сряда в леярски цех във Враца, намиращ се в западна промишлена зона. Следствие и прокуратура все още проучват случая. Очаква се след това да започнат огледи и от инспекция по труда. По първоначални данни, леярската пещ е с блокиран капак и по нея няма следи от взрив, за какъвто се говореше, че е чут от работещи в съседни сгради. По-скоро експертите са склонни да проверяват версията за попаднала вода във врящия метал с температура близо 1600 градуса по Целзий, при което е предизвикана реакция подобна на тази от смесването на вода с нагорещено олио, обясни директорът на инспекция по труда Враца Румен Младенов. Изключва се да е имало в отпадъците, в които са слагали, те са предимно търби, чугунени парчета, да е имало някакви взривни материали, защото това нещо се е случило 15 на минути преди да се започне самото леене. Пеща е била с над 1200-300 градуса температура. Ако е имало някакви, да кажем, взриво опасни примеси, те са щели да гръмнат още в началото, не при 1600 градуса. Което навежда на мисълта, че по всяка вероятност е попаднала вода от охладителната система на индуктора. Попадането на вода, която охлажда индукторите в съда с врящ метал, може да се получи по два начина, категорични са експертите. Единият е при напукване на защитната леярска глина, която служи като изолатор, в резултат на което разтопен метал докосва индуктора и го пробива. Другият начин е да се пробие индуктора и водата да протече през глината в съда с метала. В никакъв случай обаче не може да се твърди, че има проявен непрофесионализъм от страна на работника, получил изгарянията. Той е имал опит, бил е и с предпазно облекло. Назначен си е, инструктиране, двогодишен стаж има като такъв документи, раздадено работно облекло. След инцидента колегите на пострадалия са разказали на инспекторите какво се е случило. Чул е пукотите, те и другите са ги чули, тръгнал е да бяга, защото той имало едно изкипяване, което е първия удар, той е получил някъде в основата на ходилото, защото е стоял точно до капака на машината. Вече е тръгнал да бяга и е слезал по стълби, което нивото на машината става на нивото на тялото и е получил вторите удари в гърба или там, в краката, което допълнително го е запалило. Състоянието на мъжа остава тежко. Той беше транспортиран в клиниката по изгаряния в Пирогов, тъй като получените наранявания са много сериозни.